Сега аплодисментите ви ще бъдат за заместник-председателя на ГЕРБ и председател на Националния предизборен щаб господин Цветан Цветанов! Мога да заявя категорично, че няма как да влизаме в теми, които са абсолютно маловажни. Това, което можем да кажем в хронологията на областните центрове, това е справката от 2007 година и това е справката, която имаме към 2015 година. Ако вие промените същността си на това, което са ви дали като възпитание вашите родители, вашите преподаватели, повярвайте, че тогава не сте за политиката, ако вие се променяте с издигането на позициите, които ще вземете. Ha ha ha!